тоя мой Жеко. Тръгвам аз за нашата среща, а той ме гледа под вещи. Стига с тия твои срещи и приказки, жена. Край нямат. Ще взема и аз да си направя една среща пред телевизора с моите най-добри приятели от кръчмата, че да видиш ти тогава. Тогава няма да има ни песни, му викам, ни приказки, бе мъж, ни мира от тия непрокопсаници. А сега да започваме, че от нашата среща по-хубава няма и няма да има. Суша тая година, бе, в наше село. Ни нещо се роди. Ейте тия чушки. Само те, Боже, как се ги фана чушкопекът, не знам. Едвам ги обрахме, сестро, едвам. Турила съм ги тука да ги суша за Коледа. И аз съм си ги турила тука да сушат. А вие като имате суша, що не направихте герман? Нали знаете, кога има суша, се прави обред герман? Знам. Как да не знам? Освен суша, герман се прави, кога има и киша. Уи, ти пък да знаеш нещо повечко някога. Еми тя, щото свекърва ми, ми каза, като брахме чушките и вика, от суша пак нещо, нали? Ама от киша нищо. Тя твоите свекърва, още малко ще стане и професорка, ма. Тя нейната свекърва знае всичко, ама нищо не може. Да знаете, че кога има герман за дъжд, се прави една кукла от кал и глина. И на тоя герман всичко си му правят. И глава, и ръце, и туй, и онуй. Еми той германа, нали е мъж? Щото аз герман жена не съм виждала. Ти откакто свят светува, само мъже си виждала, ма. Само мъже са ти в главата, ма. Ми то германа е само мъжко същество, тъй да знаете. Тъй. Моята прабаба ми е казвала, че само момите могат да правят германа. И те така го правят, че му правят всички подробности. Некои даже по-големи ги правят. Всички, ама нали? Всички. Абе, като ти каза жената всички, това значи всички. И е уния подробности, дето само са ти на тебе в мозъкът. Ама те се правят от
от кал и не мърдат. А за очи понякога слагат зранца от царевица. Аз съм виждала да слагат малки въгленчета на место очи. Може и въгленчета. Правят разрез с нож за уста и слагат понякога и червена шапчица. А, миналата година моя Жеко ми донесе една хубава червена шапчица от един панагир от Утракан. И да вземат да я аресат, я туриха на германът. И айде, уйде си шапчичката ми. Ете, на тая шапка викат подкапник. Ай, нещо и днеска и вие да научите. В селото на моите и Търва видях, че слагат вместо шапка черупка от великденско яйце. Казаха, че първото яйце, което било щупено, е великденското на трапезата и затова са го сложили. Сестро, ма да? Не само ти си проста, ма. Ма целият ти род сте улави, ма. Пу! Такъв е обичайно. Великденско яйце, черупката, къде го той па видехте, па вие бе? Той е бил обичаев той село. А ръцете на Германа се кръстосват, тъй както се прави със всеки умрял човек. Страшна работа. Ау, то е нищо, бе. В селото на моя Жеко, то нали затънтано на края на света, слагат в корема на германът една чисто жива жаба. Mm-hmm. Да, да хряка? Тъй, някъде правят тъй. Жива жаба, може и мъртва жаба. То тя е жива, докато е жива, после нали е мъртва. А след като всичко свършат с германа, го слагат в съндък. Окичват го с цветя, слагат му една свещ и започват да го оплакват като умрел човек. Аз съм виждала такова оплакване. Първо го оплакват момите, дето го бяха направили. После дойдоха съседките, жените с свещи и цветя в ръцете. Влезнат в стаята, дето лежи германа. Накитят го, запалят свеща и почва да го оплаква. О, право говориш, тъй правят и викат. Мамин герман, мамин хубавец, умре мамин герман от суша, умре от киша. Аз веднъж бех отишла да оплаквам и аз германът и носим там както цвете, свещичка, всичко както му е реда. И почвам, германе, германе, на кого ни остави германе? И в това време виждам моя Жеко отсреща да се налоква с голема чаша ракия. И как викам, германе, почвам да викам, Жеко, Жеко, пусни ракията, Жеко. Леле, за малко срам и резил. Целия герман аз да объркам, леле, и с тоя Жеко. И не ти е лесно с тоя Жеко, те. Е, когато всички жени оплачат германа, и да ред на погребението. Ама айде, после да приказваме за него. Дайте да чуем една песен. Те. Айде. Oh.
Разбрахме как се прави от кал и глина Германа, разбрахме как се оплаква, ама нищо не казахме за погребението. Е, много бързаш, бе. Ами то всичко пси-де по реда, бе. Пу! Преди да бъде погребан, Германа трябва да бъде оплакан от свещеника. Моята прабаба ми е разказвала, че едно време в техното село попа отказал да направи опелото. Казал, не мога да опявам човек, направен от кал. И тогава моята прабаба излязла отпред и му казала, нима човек, като умре, не е от кал и не е земля. Нали всички тъй викат земля, при земля отива, кога човек умре. Брей, твоята прабаба много знае, бе, много знае, бе, много умна. Ти що не си се метнала на нея, ма? Що па да не съм се метнала, съм се, ти не мога да го видиш. А попа, попа, какво рекал на баба ти? Попа, след тия думи на баба ми, се съгласил да върши опелото. И от тогава в нашето село поп прави опело на Герман. Аз ще ви кажа една случка с едно село, дето не го знаеме кое е баш точно. Попът отказва да прави опелото. И тогава момите и жените на селото почват да му окат, окат, карат се и почват да го бият. И го накютечили, о-хо! Здраво, здраво, били го, били го. Ма това село да не е твоето село. Само там сте такива штурави. Аха. Щот вашия поп по едно време ходеше с превързана глава. Е, ходеше, ходеше, що па да не ходи. Ако има такива разпри, тогава момите правят и опелото и погребението. От дома, дето е направен Германа, момите го понасят през цялото село и така стигат до реката. Ако селото няма река, отиват на някой кръстопът, там да го погребат. А в това село, дед ви разказах, дето, нали, кютечили попът, една от момите тръгнала отпред скандилницата и тя опявала Германа! Аз като бях мома, носих веднъж Германа. Казаха ни, че ние сме домашните на умрелия Герман. Моята сестра беше майката на Германа и много дълго нареждаше, плачеше, нареждаше. Едва ми успокоихме после. Се носеше ракия. Те край реката копаят Германа, като правят всички обичаи, които се правят на погребение. Слагат после кръст там, където са го погребали и се прибират в къщата, отдето са изнесли Германа. Имаше едно село край река Дунав, край Лом Паланг. Ама замотано, замотано село, те там па не го копаят в земята, а направо го фърлят в Дунав. Дорде се извършва той погребението, други жени готвят гозбите и пекат хлябове. И после всички сядат на трапезата и пият и ядат. За Бог да прости Германа. Всяка жена, която ще дойде на тая трапеза, трябва да донесе, ще носи нещо от къщи. И казва, той е за Бог да прости Германа. Ами ти какво ще носиш от къщи, бе? Ти нищо не мога правиш. Веднъж бех от тех на гости. И тя да вземе да ме черпи с една баница, ама опечена, твърда, твърда. Е, тук е тоя жъб го струших. Ами то от лакомия. Е, след тоя обред всички вярват, че суша няма да има и ще дойде дъжд. Ей, тъй, моята прабаба всякога казваше, че след Герман иде дъжд. Бог да прости твоята прабаба. Всеки път я поменаваме и всеки път чрез твоите приказки научаваме нещо от нея, дет не сме го знаели. Тъй, тъй, абе, хубаво е човек да си има умна прабаба. Не кът нашите, ма, само празни приказки говориха. Еми, дано и с нас не стане тъй. Щото трябва да помним той, което са ни казали прабабите. Щото за къде сме без тях? За никъде. Оф.
ни дошла, бе! Добре заварили. Много се радваме, нали, момичета? Да, че много. Чухме такива хубави северняшки песни. Сега, ти като ги пееш, толкова хубаво тия северняшки песни, а песни от други региони можеш ли? Човек, който обича изкуството, винаги пее от всякакви региони песни, но стане ли дума за професионалното, от твоята си област е най-добре. Браво, бе! Ти си завършила музикалното училище в Плевен. Точно така. След това академията в Пловдив. Кои бяха твои учители? Какво те научиха? Първият ми учител в музикалното училище в Плевен беше Елка Недялкова. Тя ми подаде пътечката по северозападните песни, северняшките песни. След това в музикалната академия госпожа Галя Петрова Киркова. Тя ми даде много, от което и до днес се уча и вървя по нейните стъпки. Като пример за изпълнител. С какво северняшките песни повече ти вълнуват душата? Не мисля, че и вие го чухте. Чухме. Те са игриви, носят много настроение. Има жар в тях. А така. А ти си направила своите записи с Оркестър за народна музика. Кажи ни нещо повече за тях. Знаете ли, всеки изпълнител от нашето си поколение мечтая да направи такива записи с оркестър. Аз съм много щастлива, че успях да ги осъществя. И беше сбъдната мечта. Да попаднеш в тяхната атмосфера с такива музиканти, да споделите малко време заедно за изкуство. Много хубаво беше. Кажи ни за песните на Кайчо Каменов. Който не е чувал за Кайчо Каменов, като чуе една от неговите песни, винаги ще го разпознае, защото той има просто неповторим стил на изпълнение. А пък песните му са толкова хубави. Винаги искаш, искаш и още, и още. С макама, който носят, настроението, техниката, защото са интересни за изпълнение също. Така че вите песни са много хубави и трябва да им се дава живот. Ти колко от неговите песни пееш? Ами не мога да кажа с точна бройка, но се старая колкото се може повече, за да им вдъхваме нов живот. И аз и всички останали, които изпълняват точно неговите песни. Ти работиш в Българското национално радио като редактор. Я разкажи нещо за това. Точно така. Там съм в програма Христо Ботев от Година и мъничко. Много интересна работа е това, да знаете. Всеки ден търсиш, научаваш нови неща, свързва се с много известни личности, които за теб са светила в музиката. Имаш удоволствието да говориш с тях, да ги каниш за гости, да правиш това, което вътрешно желаеш, защото всички музиканти, ние сме едни редактори, мога да го кажа съвсем спокойно. Имаме мнение за стилове, за изпълнители, за това какво е народната музика в съвремието и какво е била. И бидейки музикален редактор, това може цялото нещо да го вложиш в предаването си като свое мнение и разбира се да го прави за слушателите. Защото всичко, което правим ние, е за слушателите. Много хубава работа е това. Какво обичаш да слушаш или да пееш само северняшко? Не, разбрахме. Не, разбира се. В народната музика всяка една фолклорна област има интересното в себе си, важното, което е прави различно от всички останали. И е много хубаво, когато се умееш да разграничаваш това, за да може пък, когато ги изпълняваш, да го правиш както трябва. Не си ли много млада за толкова познания в народната песен? Изобщо, как заобича така тази народна песен? Да пееш, да искаш да пееш? Първо ще отговаря на втория въпрос. Добре. От мъничка. Още от детските си години винаги съм била с песен на остава в хубаво, в лошо, в трудно. Винаги съм пеела. Защо? Защото това е нещо, което ме прави най-щастлива и в което се чувствам най-много себе си. А нещо друго ново около теб, с което да се похвалиш, има ли? Да, съвсем интересен проект стартирахме. Една формация, Гласове на традицията се нарича, заедно с Даниел Спасов, Милен Иванов, едни прекрасни хористки, които сме се събрали. Няма да издавам много, но ще кажа, че е нещо много интересно и се опитваме да вдъхнем един друг прочит на народната музика, съчетавайки мъжки с женски гласове. Ще бъде много интересно. Кога смятате да дадете бял свят на този? Възможно най-скоро, спрямо и обстановката в страната, това много променя нещата и се надяваме всичко да е наред, за да може да стартираме успешно. Благодаря. Ти си толкова младичка. А имаш ли идеи да преподаваш някой ден? Аз вече преподавам. На едни мънички дечица в една детска градина и да ви кажа, това е толкова хубаво. Защото ти виждаш отсреща пламъчето в детските очи, като му хареса народната музика, защото аз главно това се старая да й предавам любовта към народното, нашето си творчество. И когато видиш интереси, как децата поглъщат всичко, всичко и ти искаш още повече да ги научиш, и като си представя, че и моята първа учителка в детската градина ми е така показала този път да поема аз към пеенето, народното специално, и това е нещо много важно. Това е призвание, което аз така приема с голяма отговорност и любов към децата.
А детски народни песнички ли пеете или всякакви? Пеем народни песнички, каквито са сериозни. Си по принцип, да. Браво! Никога не са прекалено малки. Когато е точното нещо и както трябва да е, веднага преподаваш, за да могат те да придобият пък и представата кое как трябва да бъде. Така да се създаде един музикален вкус, стил. Задават ли много въпроси за защото има диалектни думи, които не се разбират и трябва да им се обяснява? Много ми е любопитно. Как им обяснява? Винаги това? Е много смешно. Да ви кажа, дали? Аз, да, като започнем и обясняваме думичките, примерно дека, къде, абубайко. Много е забавно, но разбират. Намираме синоними от разговорния днешен език и разбират децата. Много хубаво. Да. Но пък трудно го запомнят. Да. Да си жива и здрава, пак да ни дойдеш на гости с нови проекти. Нали, момичета? Разбира се. Нови песни да изпееш. Много ми беше приятно и на мен. И на нас. Искам да направя моя Жеко от кал и от глина, та да не се налива с ракия и по цял ден да мълчи. Ама не може, не става. Ай, да останете си със здраве и до новата ни среща. Нали знаете, откакто свят светува, нас ни е имало и пак ще ни има.